Над 2 милиарда лева ще бъдат осигурени от Министерството на регионалното развитие и благоустройството по линия на Фонда за справедлив преход като инвестиции в областите Перник, Кюстендил и Стара Загора през 2025 година. Това съобщиха днес от Министерството. Средствата имат за цел да подпомогнат развитието на трите региона, които ще бъдат най-силно засегнати от намаляването на обемите на въгледобива и производството на електроенергия. Планира се през 2025 година да стартират 8 мерки по приоритет 4 – справедлив преход на програмата развитие на регионите 2021-2027 година, които са насочени към местния бизнес, общините, неправителствения сектор, работещите в сектор енергетика и други. Това пък обяви заместник министърът на регионалното развитие и благоустройството и ръководител на управляващия орган по програмата Юра Витанова, която съпредседателства заседанията на подкомитетите за справедлив преход към Комитета за наблюдение 2027 година в трите града през миналата седмица, съобщава БТА. Тях участие още взеха главния директор на главна дирекция стратегическо планиране и програми за регионално развитие в МРРБ, областните управители на трите области, които са съпредседатели на подкомитетите, както и представители на Европейската комисия, кметове, експерти от министерствата и други. Близо 300 милиона лева ще бъдат насочени за подкрепа на енергийните общности за разработването на чисти енергийни решения. Над 262 милиона лева са предвидени за подкрепата на производствените инвестиции в големи предприятия в регион Стара Загора. С 276 милиона лева ще се финансира рекултивацията на минните терени. 128 милиона лева ще са достъпни за квалификация и преквалификация на кадри, а 300 милиона лева са за инвестиции за изграждане на капацитет за производство на водород. Предвидена е и мярка за изграждане на фотоволтаични паркове на стойност 48.8 милиона лева, както и внедряване на мерки за чиста енергия в предприятията за 138 милиона лева. За проекти за научно-изследователски и развойна дейност са заложени нови 137 милиона лева. Двадесет и деветата конференция на страните по рамковата конвенция на ООН за изменението на климата започва днес в столицата на Азербайджан, Баку, като основната точка в преговорите между представителите на 198-те държави по конвенцията ще бъде осигуряване на финансите необходими, за да се подпомогне развиващите се страни да се адаптират към променящия се климат и да въведат мерките, необходими за постигане на климатични цели, съобщава БТА. Очаква се преговорите да бъдат трудни предвид връщането на Доналд Тръмп в Белия дом и притесненията, че той може да изтегли за втори път САЩ от Парижкото споразумение за климата, както и на фона на продължаващите войни в Украина и Близкия изток. Същевременно учени предупреждават, че времето за намиране на решение на климатичната криза изтича и че през 25-та година бяха поставени редица нови температурни рекорди, а природни катастрофи, свързани с екстремните климатични събития, отнеха хиляди човешки животи, последният пример за което са наводненията в Испания. В края на тази година изтича ангажиментът на страните по конвенцията да осигурят 100 милиарда долара годишно климатично финансиране за развиващите се държави. Тази цел обаче била постигната само няколко пъти през 2020 година насам, което води до нарастващо недоверие от страна на държавите, най-уязвими към последиците от климатичните промени, към формата и неговите възможности и способността за налагане на възможни решения. През август Папуа Нова Гвинея обяви, че няма да участва в COP29 в знак на протест срещу липсата на бърза подкрепа за жертвите на климатичните промени. Целта, която преговарящите в Баку си поставят, е да договорят няколко пъти по-голямо финансиране от текущите ангажименти по така наречената нова колективно-количествено определима цел. Развиващите се страни настояват за финансиране от 1 трилион долара годишно до 2035 година, основавайки се на широко приети оценки за финансовите нужди към момента. Богатите страни обаче вероятно ще одобрят много по-малка сума, може би близо половината от исканото, посочват анализатори. Основните индекси на Уолл Стрийт започнаха търговията при рекордно високи нива в началото на новата седмица, тъй като оптимизмът относно предложените намаления на данъците и очакванията са по-облегчена регулаторна среда, след като Доналд Тръмп спечели президентските избори в САЩ, продължиха да оказват положително влияние върху акциите на компаниите. Промишленият Dow Jones се повиши до 254.75 пункта или 0.58 на 100 при отварянето до 44.243 пункта. По-широко обхватният Standard & Poor's 500 се покачи с нови 13 пункта или 0.22% при отварянето си до 6008 пункта. Технологичният NASDAQ се покачи
до 68.6 пункта или 0.36 на 100 до 19 355.